Върви, народе възродени, към светла бъднина върви, с книжовността, та сила нова, съдбините се поднали. Върви към мощната просвета, световните борби върви, от длъжност неизменно воден и Бог ще те благослови. Напред науката е слънце, което в душите грее, напред народността не пада, там дето знанието живее. Безвестен беше ти, безславен, повлез в историята вече, доволно покори страните, които завладя с меч. Тъй слънците двама братя, а сърчаха дедите ни, оминал независимо от безсвещени старини. България остана вярна на достославния този завет, тържествувание в страдание, извърши подвизи без чест. Родината ни години пресветли преживя, в беда неописуема изпадна, но върши дългът си всегда. Бе време писмеността наша, кога обходи целия мир. За всесветовната просвета тя бе неизчерпаем дир. Тъжовно робско време, токаз балкански храбър син, навеждаше лице под кнета на отамански властелин. Винаги духът народен, подпорка търсеше у вас, о мъдреци, през 10 века се жив остана вашия глас. О вие, които цяло племе излякохте из мъртвина, народен гений възкрасихте, заспал в глубоката млина. Подвигници за права вяра, сиятели на правда мир, апостоли високославни, звезди върху славянски мир. Бъдете преблагословени, о вие Методий и Кирил, отци на българското знание, творци на нашия говор мил. Нека името ви да живее във всенародната любов, речта ви мощна нека се помни в славянството век веков.